Вдъхновителят не съди, той показва пътя и е верен на принципа «предай нататък». Ярките следи на днешния ни герой откриваме в много посоки. С неговата мисия животът променя своите знаци, въвлича и другите да я продължат. С фондация Българска памет съхранява историята и традициите на българите у нас и по света. Огромна е подкрепата му и насърчаването на младите българи от диаспората в различни страни. Създава най-голямата научно-изследователска организация в Югоизточна Европа. Музикалните му проекти като продуцент и композитор под знака на Intelligent Music Project въвличат световни рок-величия. Даренията са неизменна част от неговата мисия. Той е европейски гражданин на 2014-та, будител на годината, носител на наградата Питагор. Милен Врабевски, мисия вдъхновител. Тук се срещаме в студиото на Intelligent Project. Това ли е мястото за бягства? Напротив, това е част от цялата кауза, която включва алтернатива на челгизацията и има също образователен ефект, не по-малък от този на образователните семинари, които Фондация Българска памет прави, защото музиката, която излиза от тук, е музика с послание, която си поставя за цел да остави нещо след себе си. И за нас е важно не просто да бъде възприемана като забавление или нещо, с което запълваме свободното си време, а бъде неразделна част от всичко, което правим, защото то е едно цяло. Цялата тази идея е заключена в нашето усилие да предлагаме, без да съдим никого, това, което считаме за стойност. Наричате Sorcery Insight албум за търсещия ум, а най-новият Life Motion срещу реакция срещу челгизацията. За факторите в живота, които карат да се движи напред без проблеми. Точно така. До голяма степен. А сега очакваме и шести, той каква ще бъде каузата него? Този албум се казва The Creation или Създание. За младите хора е важно да усвоят постулати, които за тях са формула за успеха. Дори и да го наричам психология на успеха, пак би трябвало да се концентрирам върху определени правила, които след като са изживени от мен, ако счетете моята кариера за успешна, аз бих могъл да споделя с всички на един много лесно разбираем език, който е универсален език на музиката. И вместо да четем беседи и да заспиват хората на тях, решихме, че с музиката ще достигна до много повече хора по много по-ефективен начин. Вие успявате и да привлечете световно известни имена за вашата кауза. Те с удоволствие участват, остават голям процент енергията си, те са като наши съидейници и естествено са ракетоносители, защото целият свят разбира, че ние тук правим качествена музика с послания. Като дете, какво мечтаехте? Имаше ли музика във вашите мечти? Аз бях доста скромен във вижданията си, просто гледах да бъда полезен. И това искам да усвоят и младите хора днес. Няма нужда да са гении. Достатъчно е да разберат, че живота с мисия означава да са полезни на хората около тях. Много ми е любопитно на какво играеше малкият Милен. За съжаление, когато бяхме малки, не ни учиха за великолепните ни бойци, за Доран, за Средногорската и за Родопските шипки, за Кота 1050 или за Червената стена или за Завоя на Черна, играхме си на индианци. И аз обикновено имах ръководна роля. И така ми случи и по-нататък в живота. Поемах ангажимента да ръководя, да раздавам оръжията, да изграждам стратегии. Една проекция на детството ми, на това, което съм считал, че си е струвало да му обърна внимание, се появява днес и то доста добре развито. И ми се искаше някои от постулатите да ги владеех по-рано. Затова с най-голямо удоволствие в момента ги подавам на младите, да не успеят да ги усвоят по-бързо. Тази година, въпреки COVID, направихте отново семинар с млади хора, с българи от различни краища на света. Те изненадаха ли ви, на какво ви научиха? На любов към родината, която може да се дава за пример на децата тук в България. Браво, добре дошли! Здравейте, се! Радва се, че сте тук. Пътувате ли добре? Да. Виждам, че сте в пълна форма. От модела групата ще стане ли да я видим? Браво, чудесно! Добре дошли! Така, групата от Украина. Добре дошли! Аз имам много приятелства, които съм създала и от старите семинари. И също така виждаш много успели хора, които те вдъхновяват за бъдеще.
Аз много се радвам, че пак отново дойдох в България, защото това е моята прародина и тук ние си формираме нашата национална идентичност. Най-важното на мен е да познавам хората, които имат позиция, да ги слушам, да уча от те и да продължавам напред. Планирам моето образование, бидейки съм четвърта година, да го продължам в България. Принципа на възраждането. Правиш това, което зависи от тебе, за да може да дадеш добрия пример, да бъде заразен този пример и ти да си сигурен, че правейки правилните неща, правиш много хора щастливи. А когато това вече се окаже мисия, кауза, която се струва инвестицията, естествено, че носи огромно удовлетворение и тези деца най-малкото ме зарежда с такава енергия, а и виждам резултатите от тази дейност, увеличение интерес за учене в България, да свържиш живота си с прародината или просто да участваш в тези икономически мостове на бъдещето, които утре ще играят ключова съществена роля в икономическите връзки между две или повече държави, които имат българска диаспора, е напълно достатъчно, за да продължим да увеличаваме мащаба на дейността си. Ние имаме много ясно формулирани национални приоритети. Битка с демографската криза, европейска реинтеграция на българската диаспора, културно-историческото ни наследство в полза на родолюбиво възпитание на младото поколение, защото сме готови да покажем истината след толкова държавни доктрини, намесени в представането му пред обществото, които нямат нищо общо с българския национален интерес и с истината за това развитие. И най-важната и голяма инвестиция, това е кариерното развитие на младите хора, тяхното образование, тяхната адекватна приспособеност към един високотехнологичен 21 век. Затова по нашите семинари няма просто срещи с успели хора. Има обучение по роботика, кибернетика, програмиране, финансова грамотност, езици. Би трябвало да покажем и връзката между хора, предприемачи като мене и реалния бизнес. Показваме им Формула 1, сателити, всичко това, което се прави в България, но не се показва по мас-медиите. Да се види, че това практически е и една успешна държава със своите слабости, като всички други, но за да продължи тя напред е необходима и енергията на младите. Тя ли ви зарежда? Вие сте огромен двигател, мотиватор, вдъхновител, но вас какво ви зарежда, какво ви вдъхновява? Зареждаме онзи вълшебен поглед, който децата носят и демонстрират по време на общата ни дейност. Това е една форма на благодарност, която ние практически не търсим, но с която срещаме всеки ден. Тя носи един огромен заряд. Когато на един пореден наш семинар видите 200 чифта очи, справени пред вас, хора, за които никой никога нищо не е правил, за които може и да не се сети някой в България, дори защото са много често по-голямата част от извън родината, ти разбираш, че това е една много ключова мисия, защото държавата е изтървала много, което следва да означава не ти да я наплюеш, а да видиш какво можеш да допълниш като стойност, да добавиш, за да може нещата да стават все по-добри. Това не означава пък, че изоставяме децата в България. Напротив, ние живеем за тях всекидневно. В момента подпомагам 12 многодетни семейства. Искам битовизмите от главите им да се махнат, за да остане любовта към децата. Тя е единственото и нормално условие те да станат достойни граждани. Когато, примерно, съм родил 35 деца с асистирана репродукция, естествено финансирани от мен, виждам, че резултатът от това е включването на други хора към тази инициатива. Има ли хора, които наричате ваши последователи на принципа предай нататък? И това ли е принципа, който искате да се спазва? Предай нататък, точно някой така да продължи вашата дейност? Това е най-важното. За нас е означение трансляцията на енергия. Случвало ми се многократно. Млади семейства, на които помагаме, когато се стъпят на краката, започват да помагат на други. Въпросът е да търсиш таланта, с който можеш да бъдеш полезен на другите. Как? Като махнеш страха, махнеш ограниченията на мозъка, дадеш път на това, което излиза вътре от тебе с добрите намерения и с настройката хората около теб да бъдат забелязвани и не е задължително да инвестираш в тях средства. Инвестирай душата си. Бъди склонен да пращаш благословия, да изслушваш, да подадеш ръка, да бъдеш волонтер в някаква инициатива, да бъдеш човека, който ще вдигне боклуче от земята, което не е направил, или ще оправи плочка на тротуара, която е ангажимент на общината. Това е участие в общественото развитие. Сега всички погледи са вперени в медицината. Това е и основната област, в която вие се занимавате на вашите дейности. Имате ли някакви нови открития в вашата област? Какво може да се похвалите в последно време? Непрекъснато някакви иновации. Имаме в момента едни капки за нос, които могат да решат проблема с острия ринит в детска и в по-късна възраст.
един невероятен уред, който е за ранна диагностика на белодробни заболявания, с което на втората седмица може да се хване рак, туберкулоза, астма, хронична обструктивна белодробна болест, други типове патология на белия дроб, благодарение на наш изключително талантлив професор. Разработваме ги в момента. Имаме идеи за някои други подобни иновации. Ние непрекъснато работим, включително сме включени от една от групите за разработка на ваксина за COVID. Поканиха в момента за втори такъв проект. Но заедно с това е хубаво да се разбере и точно откъде произхожда въпросния вирус. Хубаво се разбере и други такива вируси, откъде произхождат. Има много още въпросителни, твърде много отговори търсим. Мисля, че не просто чистата научно-следователска дейност е в основата на прогреса, а и внимателното задълбочаване в генезиса на световното зло, в дълбочината на проблема в световен мащаб. Защо точно сега, защо днес? Как се свързва с другите наболели проблеми на човешкото общество? За всичко това смятам, че ние имаме достойната позиция, защото не просто се занимаваме с научно-изследователска и развойна дейност, което, разбира се, е много престижно и обикновено каймака на обществото работи в тази сфера, но ние имаме и обществен ангажимент. Ние търсим отговорите и на всички други нива, инвестирайки в Фондация Българска памет, което е корпоративната ни социална отговорност, давайки своето мнение как да развиваме живота си, включително и с музиката, и с другите форми на културна интеграция, която смятаме, че е най-добрата форма на евроинтеграция. Имаме други паралелни бизнеси, най-вече образователната ми структура на училище, две детски градини, където даваме отново личния пример как смятаме, че трябва да се образова едно дете. В тази посока и каузата за българската азбука. Азбуката да се нарича българска. Не е само цел. Най-престижното възможно за споделяне на младите хора е да разберат, че са стъпили върху раменете на титани, за да виждат по-надалеч. Да видят, че прадедите им се струва да бъдат унаследени и че постулатите, в които са вярвали, са немалка причина те да опитат отново сега и за пореден път със собствената си държава да направят нещо по-добро. И гръцката и латинската азбуки, като ги наречеш с истинските им имена, не деноминираш стойността на елинизма или на Римската империя за световната цивилизация. Защо да не се знае, че това е български модел на принос към световната култура и че ние сме една държава, която винаги е била източник на просвета, култура, цивилизация, цивилизационен модел от най-стар тип. И да направим така, че децата ни да разберат правилната енергия на градивното, да разберат, че ако искат да се родят миналото, има само една причина. Тя е да рециклираш енергията, изхабена за глупави емоции, за негативни настройки, за злоба, омраза, страх, презрение или каквото щете друго. И да я транслират в време, в което наистина в настоящето, когато трябва да са най-активни, те ще могат да свършат нещо и то ще бъде на полза роду за хората около тях. Ако трябва да напишете писмо до малкия Милен, който е 5 или 6 годишен, какво ще му напишете? Да премахне страха и да разбере, че искрената обич решава мача в всичко. Необходимостта да бъдеш съдник е необходимост на слабия, на егоистично настроения мозък. Това, което извисява, е просто желанието да бъдеш полезен, с добрите си намерения, премахнете страх от съзнанието и изобщо всякакви видове ограничения за него и просто да вървиш напред. Days and nights on end, two hearts embrace and grow for memories that hide so deep inside them, seeking a trace, wishing time would simply slow its pace.